Утро в нашия град продължава. Следващата тема от предаването е посветена на кампанията Дни без глоби. Доколко успешна е тя и с какви заглавия обогати фонда си библиотеката в града през 2016 година? Това най-добре ще ни каже госпожа Даниела Канева, завеждащ отдел книгозаемане в регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Добро утро, госпожо Канева, и за много години. И за много години. След празниците инициативата за Дни без глоби в библиотеката във Варна беше подновена. Доколко успешна е подобна инициатива и успявате ли наистина да си върнете книги, които са само в един екземпляр или които са много стари издания и не могат да бъдат намерени? Това е поредна кампания. Ние обикновено правим такива кампании през годината, през около Великденските празници 24 май и по Коледа. Целта на тази кампания по принцип е да напомним на наши читатели, които са пропуснали по една или друга причина да върнат на време заетите книги. Голяма част от тях се притесняват, първо се чувстват неудобно да го направят, затова даваме тази възможност без много обяснения, просто да върнат книгите, защото за нас е по-важно да съберем фонда обратно, за да мога да бъде предоставен съответно на другите читатели. Да, има успех. Всъщност целта на кампанията е постигната. Първо, това е отношението на читателите към библиотеката, на библиотеката към читателите. Така че в този смисъл кампанията обикновено винаги постига резултата си. Успяваме да върнем книги, което е по-важното за нас. Имаше ли така интерес през тази година? Тя всъщност продължава кампанията. Но до момента какво можем да кажем? Да. Има, продължава да връщат книги хора, продължава да връщат родители на децата си, които са взели книги през лятото. Вече има доста варненци, които, за съжаление, идват в града по празници, живеят, работят на други места. Така живота става по-динамичен, хората са повече в движение. Така че тези кампании всъщност са за това. Тогава, когато просто не са се умели в краткото време, когато не са във Варна, да ги върнат или пък по някакви други причини. Средно, можем ли да кажем колко така забавени книги връщат хората по време на кампанията? Не, това е така много статистическа информация, която по принцип не е във фокуса на вниманието ни. Важното е, че има желаещи хора, които съзнават за това, че са в някакво нарушение, че са така минали някаква норма, която е в етичните рамки. И решават, че като върнат книгата, която са забавили, правят и някакво дарение на библиотеката, т.е. носят книга, която за тях самите е ценна или е нова или е съдържателна и биха искали да я споделят с други читатели библиотеката. Така че кампанията има многопосочни ползи. Каква е глобата за забавена книга? Има една наредба за опазване на фондовете, която има и съответните формули за изчисляване на глобите. Те са, зависимост от това дали книгата е повредена или е загубена, до петкратен размер на стойността на книгата, при забавяне на книга всеки месец просрочие също има определено стойностяване, но нека да не се фокусираме върху това. За нас е по-важно да върнем книгите, защото не глобите биха съставлявали фонда, с който ние ще купуваме нови книги, това е не е смислено. Много по-важно е всъщност съзнанието, че този фонд е на всички ни и колкото той е по-богат, толкова е по-добре за всички ни. Защото книгите, в крайна сметка, срещат хората през времето и пространството с едни идеи. Всеки може да намери в книгата въпроси и отговори на друг, който се е вълнувал от същите неща по друго време и на друго място. Осъзнават ли у хората това и често ли така се случва да забавят книги? Какво да ви кажа? Сега различно е, но в общи линии не бих казал, че това е преобладаващата част от читателите ни. В никакъв случай. Има различни обстоятелства, които могат да доведат до такава ситуация, да забавиш книгата, но не смятам, че това е първо тенденция, масова, нито пък нагласа от читателите. Така че приемаме като взаимен жест да кажем, тази кампания. До кога ще продължи всъщност кампанията? Кампанията започна на 12 декември и приключва на 12 януари.
На 12 януари, т.е. още в общи линии, да. Около седмица около някъде ще имат да. Възможност хората да. Да върнат книги. Идват ли искам при вас... да обърна и още нещо внимание. Ние имаме възможност книгите да бъдат върнати, както и да бъдат заемани в основната сграда на библиотеката, чрез места за самостоятелно заемане и връщане. Така че това допълнително облегчава всъщност чувството неловкост тогава, когато връщаш книга на приятел, който да речем е забавил книгата, или по някаква причина книгата е била задържана. Така че има и някаква форма на комфорт, така съвсем чисто човешки план. За да бъде удовлетворена. Да, да се чувстват неудобно хората. Да, да, именно за това е направено. Въпреки че целта на това книгозаемане самостоятелно в основната сграда е всъщност облекчение на този труд, който на практика би могъл да бъде заместен от техниката, както се и случва, защото тези работни станции, компютъризирани работни места, всъщност обслужват една такава рутинна дейност, като записване и отписване на книги. А това пък дава възможност библиотекарите да се занимават с това, което е специализираната работа или по-точно издирването на информация. Тогава, когато търсиш дадено заглавие или информация по тема, която те интересува, но нямаш конкретно заглавие, всъщност ето това е работата на библиотекарите и спестената рутинна работа дава възможност всъщност да се върши доста по-смислената работа. Идват ли при вас хора, които искат да дарят книги? Да, ние имаме... Радваме се на така желание у хората да даряват книги. Ние оповестяваме, че не всичко, което ни се предложи, можем да приемем. Първо, защото все пак се прави подбор на колекциите. Не можем да си позволим много екземплярност, естествено, от едно и също заглавие. Държим повече на разнообразието на заглавия. Но пък за сметка на това предлагаме възможност, ако ние не можем да приемем дадени книги, да бъдем посредници в това те да бъдат предоставени на по-малки библиотеки, включително в по-малките населени места, там където книгите действително не достигат и там където биха имали други читатели. Така че опитваме се да посредничим в тази, това желание между на читателите ни от Варна, които биха искали да дарят книги. Да, това е чудесно и благородно. Общо взето, така имаме едно разбиране, че не можем всички обеми да приемем и някаква така предварителна информация за това какво ще включва дарението, за да можем и ние да организираме евентуално дали пред нас ще постане, дали ще бъде предоставено на по-малки библиотеки. Тоест хората, които искат да дарят книги, трябва предварително да дадат информация. Да, добре, за контакт предварително. Това е важно да, да го знаят хората наистина. Да, защото съгласете се, пристигат и големи обеми от дарения от хора, които продават жилища. Ние не разполагаме с неограничени пространства. Би трябвало да създадем някаква организация и за това ни трябва известно време. Със сигурност е така. Успяхте ли да обогатите фонда си през 2016 година, така ако трябва да направите една равносметка? Хубавото за Варненската библиотека е, че ние от години сме от малкото библиотеки в страната, за наша радост. Срещаме разбирането на общината в това отношение, че за да бъде библиотеката атрактивно място, би трябвало да има и нов фонд. Книгите са скъпи, освен това човек не може непрекъснато да попълва колекциите, защото така или иначе и колекциите изискват пространство. Домашните библиотеки. Така че ние се стараем да предоставим възможно разнообразие от всичко това, което излиза в страната. И сме от малкото библиотеки, които действително регулярно купуваме нови книги. Сега няма как да купуваме всичко и по много, но се стараем поне да бъдат максимално разнообразни заглавията, които постъпват в фонда на библиотеката. Какви са наблюденията, госпожо Канева? Четат ли варненци книги? Ние се радваме на така увеличаващо се посещение от страна на варненци. И това, което определено прави забележима тенденцията, че се увеличават посещенията на млади хора, което е много хубаво. Така че, вероятно, защото се стараем да предоставим нова литература, но нека не забравяме, че библиотеката не е само място, в което можеш да вземеш книга.
Това е все пак едно място, в което те води духа. Това е едно пространство наистина, в което първото не е задължително за посещение, което автоматично го прави доста по-привлекателно. Второ, там срещаш хора, които вероятно в момента се вълнуват от същите неща. Така че библиотеката е и би трябвало да бъде едно място за социални контакти между хората. И то така съвсем водени от личните си интереси и предпочитания. И ние ще се постараем да запазим комфорта на всичките читатели, които идват при нас и да предоставим тази атмосфера и тази обстановка, която от тях би ги удовлетворила. Да, и както си говорихме преди официалния разговор, че могат да го използват и като работно място, всъщност, на библиотеката. Създали сте необходимите условия студентите? Във Варна все повече се увеличават чуждестранните студенти, които са свикнали, че действително мястото е едно, библиотеката е едно място, в което те могат да учат и да работят. Библиотеката и във Варна се старае да удовлетвори точно тези очаквания. Това са студенти, които живеят по общежития. Както знаете, там не навсякъде е тихо и спокойно за четене. Ето, библиотеката предоставя едно такова място, в което могат на спокойствие да работят с предоставени добри условия за това. Читалнята има Wi-Fi, интернет, могат да се работят на място и да ползват не само литература на библиотеката, но и да носят това, което те в момента ползват. И така се създават и мини-общества от различни хора, които ползват библиотеката точно за това, като място, на което могат да работят. Преди малко казахте, че все повече млади хора четат. Това добра тенденция, защото сега наистина добра тенденция със сигурност. Напредват технологиите. Знаем, българина повече отива към новите технологии. Това е хубаво всъщност, че младите хора продължават да се обръщат към книгите. Ние не споделяме мнението, че младите хора не четат. Това, че младите хора не всички биват видяни с книга в ръка, съвсем не означава, че те не четат. Сега, естествено, новите технологии предоставят възможности да бъдат ползвани други средства, но тези средства също биват ползвани чрез четене. Така че не смятаме, че изобщо младите хора не четат. Просто четат по малко по-различен начин. Но освен това, забелязваме една приятна тенденция при нас е, че може би е модерно да си ходи на библиотека, защото и при нас в сградата, която по принцип е за аудиторията над 18 години, все по-често започват да идват средношколци, започват да идват на групи, да разменят информация, да се разменят книги, един да връща друг да иска да заеме същата книга. Така че ние сме, по-малки, толкова по-добре. Ние сме с впечатлението, че младите хора четат. Ние не споделяме мнението, че младите хора не четат. Просто приемаме, че четат по различен начин и това е естествено, да, ставаше въпрос за книгите, нали, че новите технологии едва ли не изместват книгите. Не мисля. Това е хубаво наистина. Че е така. Какви са плановете за развитие на библиотечния фонд през 2017 година? Да развиваме фонда си в тази посока, да увеличаваме всъщност книгите, с които да бъдем привлекателни за нашите читатели. Ще се постараем също и през тази година, както и през предходните, да разнообразим максимално с това, което излиза на книжния пазар. Но също така, чрез сайта ще се опитаме и да напомним за по-стари и позабравени автори. Това правим с някои тематични витрини в самата библиотека. Така поддържаме, ще се постараем да поддържаме интереса от читателите и през тази година. Разполагате с дигитализиран фонд, всъщност. Сега пак се върне малко на технологиите. Разполагаме с дигитализиран фонд, действително. Това е така наречената Варненска дигитална библиотека. И тя е фокусирана изцяло върху нещо, което действително е специално важно за Варна и региона, защото това е дигитализираната периодика или по някакъв начин съхранената история на Варна и региона в тази библиотека чрез стария печат. Това е което в най-общи линии съдържа Варненска дигитална библиотека. Това прави достъпно книжното наследство, което е важно както в регионален, но така и в национален мащаб. Част от тази библиотека е и всъщност съдържанието на Европейската
Европеана, Европейската дигитална библиотека и е така най-мащабното присъствие от българска страна в Европейската дигитална библиотека. Тъй като времето вече ни притиска, но само един въпрос накрая. Продължават ли през 2017 година и курсовете за възрастни хора? Да, това започна преди доста години. Оказа се, че всъщност една много стабилна практика с нестихващ интерес към нея, така че ние ще отговорим на очакванията на хората, които това е програма за хора над млади хора над 60 години. По принцип с хора в пенсионна възраст. Те биват запознати с основни техники за ползване на интернет, скайп и други програми. Целта е действително те да бъдат запознати и да могат да ползват самостоятелно възможности за комуникация с близките си. Това е нашата цел. В общи линии, след 10 януари ще обявим следващите дати за тази година. Аз ви благодаря за това гостуване, госпожо Канева. Пожелавам ви една наистина успешна 2017 година.